Здравейте на всички! Как сте? Имахте ли някакви затруднения с домашните? Не. Всичко наред ли? Да. Радвам се, че успявате да усвоите материала добре. Днес ще разгледаме и ще решим две състезателни задачи. Вече напредваме към заветните пети, които са най-трудните. Днес ще решим две трети задачи и ще разгледаме какво представляват вградените for цикли и по-точно циклите, които са един в друг. Така, не са толкова трудни, колкото си мислите. Някои от вас вече може би се сблъсквали с подобен проблем от някои от задачите, които са звездичка. Просто трябва повече практика, за да може да ги разберете. Ще си изтеглим условието на задачите, което ще решаваме. Отново влизаме в BG Coder. Сайта вече ви мисля, че е доста познат. Имате регистрация, направили сте си, влизате в състезания, влизате в Софтуерна академия 2015-2016, това са задачите от миналата година, които са били състезателни. Влизате на първото условие C# Exam 1. Влизаме на първия изпит, на Practice и ще решим трета задача. Казва се Сади Копър. Интересно се, имат чувство за хумор. Така, и започваме да разглеждаме тази трета задача. Така, започваме да решаваме задача 3. Сади Копър се казва задачата. Явно тренерите, които са я писали, имат чувство за хумор. In the magical land of Teleguards, някаква земя на Teleguards, има някакви магиосници. Значи, нещо, което трябва да кажа е, че голяма част от условията на тези задачи са направени нарочно да са безмислени и объркващи. Това е, понеже голяма част от работата в истинския живот, клиента не знае точно какво иска и ние трябва да го разшифроваме от всички глупости, които казва, да разберем точно какво иска и как да го постигнем. И голяма част от практическите задачи са точно такива. Така че трябва да се научим как да четем само това, което ни трябва. Обикновено нещата, които са звездичка, са важните, обаче някои пъти те дори са безмислени и са объркващи. Аз не виждам никакъв смисъл в тия неща, които са в този абзац, така че направо почваме да четем какъв е проблема на този Сади. Значи той лесно се уморявал, имал доста задачи за днеска, които трябвало да програмира. Той решил да покаже най-голямата си тайна, като направи програма, която явно прави работа вместо него. Така, той взема някакво рандом число, позитивно число, в смисъл над нулата, от публиката, някой му го казва явно, после маха последната цифра, най-дясната, тук се поясняват, от числото. После всички цифри на четна позиция, почващи от нулата, намира сумата им, т.е. събира ги. След това отново се връща към стъпка 2 и продължава, докато няма никакви останали цифри. След това намира произведението от сумите, които е намерил преди това. Сади takes the product as a new number. След това взема това числото, което е умножението от сумите, като ново число и след това и това е една трансформация. Една трансформация се е случила. Ако новото число има само една цифра, то Сади спира, нали? Т.е. програмата спира да работи и така излизаме от цикъла. И трябва да изброим, т.е. да запишем на конзолата колко трансформации са се случили и какво е крайното число. Ако е нещо друго, в смисъл не е една цифра, т.е. ако не сме до 10-та трансформация стигнали,
Сади взема ново число и започва на ново. С него от стъпка 2. Ако това не е 10 трансформация. Ако това е 10 трансформация, той спира магическия фокуса и казва на публиката само финалното число. И тук ни дават някакъв пример. Значи, когато най-важните неща, които трябва да видим е какъв инпут ни се дава, че инпута ще е от конзолата, че ще ни дават по едно число явно от публиката, като числото тук в ограниченията ни се казва, че е от 10 милиона до това дори не мога да го произнесем. Това трябва да ни каже, че трябва да използваме тип данни, който може да съхрани много голямо число. Такъв тип данни е Big Integer, който съхранява числата като string. За да го вземем този Big Integer, трябва да отидем при reference и да отидем в add reference. Пишем и ни трябва system.numerics. Пишем в търсачката, започнем да пишем и го намираме system.numerics, вземем го и след това в using-ите си го добавяме. System.numerics и тук вече ни се изписва, след като сме си го добавили в референции. Така. Тук ще го правим това public. Сменяме си името на програмата, както сме учили, както е правилно. Пита дали искаме да променим името на програмата. Да. Махаме нещата, които са излишни. Вкарваме си юзингите в namespace-а. Като тия ги махаме. И можем направо да почнем да си пишем вече. Дава ни се число от конзолата. Така. Big Integer number. Те ни дават number. Big Integer.parse console readline. Така. И от тук нататък вече трябва да почнем да изпълняваме действието. Да видим дали може да работим само с числото, което с променливата, която ни е дадена. Значи, на първо място имаме някакъв while цикъл. Защото while цикъл с true. И това нещо се върти, докато ние не го брейкнем. Така. Той дават му числото на Сади. Той маха и започва да си изпълняваме действията стъпка по стъпка. Той маха последната цифра от числото. Най-дясната. Това може да се постигне по много начини. Ние ще го направим последния. Number е равно на Number е равно на 10. Така. Това е най-лесният начин. Когато имаме цяло число, просто го делим на 10 и то ще изреже всичко след 10 запетая. Нещо полезно, което може да ви свърши работа по време на изпит или когато си работите по задача, е да си направите тестова програма, където може да си тествате нещата, които пишете. Така шанса да направите грешка в програмата, която пишете, е много по-малък, понеже сте тествали всеки компонент по-отделно. Така. Тук да речем имаме някакво число, искам да пробвам числото в Big Integer как реагира на делено на 10, така че добавям reference, пак същата процедура, System Numerics, добавям си using system.numerics. Така.
имаме някакво число, big integer, number, и числото ще бъде, ще ми го чете от конзолата. Така ще бъде още по-автентично. Трябва ни big integer.parse console readline. Така. И ще ни изписва на конзолата числото делено на 10. Да речем и да видим какво ще се случи. Също нещо важно, ако не сме го направили, аз предполагам, че сме го направили, във всеки случай ви казвам, че трябва да си сетнем Startup Project на Current Selection, за да може да не се получават грешки. Така. Ctrl F5. Отиваме в примера, който са ни дали. Имаме 1, 2, 3, 4, 5. След това, след втората стъпка, би трябвало да стане 1, 2, 3, 4. Така пишем 1, 2, 3, 4, 5. Става 1, 2, 3, 4. Значи действието, което извършваме с програмата е валидно. Така че тази стъпка си е валидна. Садикоп, така. Садикопър маха последната цифра и uncalculate the sum of all digits at even position. И сега трябва да калкулираме всички цифри на четна позиция, които са. Това са 1 и 3 в случая. Ясно. Значи, така, продължаваме да записваме. Сега трябва да вземем всички числа. Значи, най-лесният начин, който мога да ви кажа за вашето ниво е да си направим още един цикъл, който ще е for each. Това е едно страхотно упражнение за for each цикъл. Всеки символ, char, даваме му име на символа, за да може да го използваме. Символ в колекцията number, който трябва да е на четна позиция. Това четната позиция или на как беше? На четна позиция. Други думи, на четна позиция, значи ще направим една променлива, която ще е int, която ще бъде position, която ще е равна на 0 и още преди да сме започнали да пишем, ще си я занулим отново. Position равно на... Само че вътре в самия for each ще трябва да го направим това. Position Position-а тук ще трябва да го увеличаваме и вече той сам ще се занулява като върви цикъл. То няма смисъл да го зануляваме. Увеличаваме позицията с 1 след всяко число. Така. Това, което ни трябва в момента е калкулацията, да съберем всички числа, които са на четна позиция. Махаме си конзолата. Ако position е така проверяхме дали е четно числото. Ако position се дели на 2 равна 0, модул 2 равна 0, то тогава и си правим някаква сума тук, предполагам. Int sum
равна 0. Sum плюс символа. Превръщаме си го в число, този символ. Минус 0 казахме, че е най-краткият начин да си превърнем един символ в число. Символ, който е число, нали, да си го превърнем обратно в число. Понеже цифрата, понеже кодовете на цифрите са последователни. И ако да речем кода на едно е примерно 56, то кода на 0 ще бъде 55. 56 минус 55 пак е 1. Това е нещо като хак, с който по-бързо можем да си превръщаме символи в числа. Така, казахме, проверихме дали е четно и ако е четно, да го превърнем да го добавим към сумата, превръщайки го в число. Така, тук позишъна го увеличаваме с единица. Нещо не му харесва на този number, какво не му харесва? For each statement cannot operate on variable. Така, значи това нещо си го превърнем на string. Това би трябвало да свърши работа. И тая стъпка я минахме. След това махаме последната цифра и калкулираме сумата на всички цифри, които са на четна позиция. Така. И всъщност тук се завърта цикъла. Минаваме пак на стъпка 2. Стъпка 2 при стъпка 2 отново трябва да се върнем и да изчислим всички цифри, които са на четна позиция. Така. С други думи, това всъщност е от тук нататък вече трябва да сложим няколко if else. Трябва да изчисляваме също така и умножението от сумите, така че ще направим още едно число, което аз лично бих го направил също big integer, понеже не знаем колко големи биха били сумите и колко би продължил цикъла. Така че big integer умножа big integer, ще го кръстим multiplication или бихме го кръстили по-скоро products. И ще е равна 1. Равно е на 1, понеже ако беше равна 0, всичко, което умножим с него, пак ще е равна 0 и не ни върши никаква работа. Така. Нека се върнем обратно на стъпките. Така, вземаме едно число от публиката. След това махаме последната цифра, това го направихме. След като махнем последната цифра, намираме всички цифри, които са на четна позиция и ги събираме. Така. След това се връщаме на стъпка 2, докато не останат никакви цифри. Което означава, че някъде тук трябва да проверим дали има някакви цифри в числото. С други думи, ето тук можем да проверим дали
number to string length по-голямо от 0. С други думи, числото го превръщаме в string или в текст, гледаме дължината му и ако дължината му е по-голяма от 0, то със сигурност има някакви цифри в него. Все още останали. Така. И след това така. Сега трябва това, което правим е, че вземаме сумите, които са умножени и ги слагаме като число и те всъщност стават нашето число. Продукт всъщност number равно на products в момента. И по този начин, като стигнем до тук, те са ни казали, че една трансформация се е случила. Като означава, че някъде трябва да си броим и трансформациите. Трансформациите са ще са int и count. Така и transformations count плюс тук. И това, което ще направим е, че ако числото number всъщност това трябва ако това число тук, ако дължината му всъщност не е по-голяма от 0, смисъл трябва да е по-скоро по този начин, кое е равна на 0. Числото вече новото число, което сме го преобразували, ако е равно на 1, първо string length, ако е равно на 1, то ние спираме програмата, казваме на публика колко трансформации са се случили и какво е числото, което означава, че ще брейкнем от while цикъла обаче първо ще кажем transformations count и ще кажем какво е числото. Точно така. Else if transformations count не е 10-та, не е равна 10, Sadi Copper gets the new number and starts again with it from step 2. Дори да ми почва си обратно, което означава, че това дори може да не го записваме, понеже то така ще си почне от начало с числото, как сме го задали. Но ако е 10-та трансформация, ние спираме магическия трик и казваме на публиката само числото. Така, като означава, че break, обаче казваме на публиката какво е числото. Числото ще бъде
Number. Така, иначе си продължаваме. Аз мисля, че тази програма би трябвало да е готова, но никога не знаем какво ще се случи точно, така че нека да проверим какво се случва. Стискаме палци. Винаги е така в програмирането. Имаше една шега, когато нещо не ти се получава, имаш бъг и се чуеш къде, когато се получава, знаеш, че имаш бъг и пак се чуеш къде. Така. Нещо за би ми се струва на мен. Мисли, да, нещо за това, че имаме някъде безкрайен цикъл. Добре, стана много добре, че се случи така, понеже в момента имам възможността да ви покажа как се дебъгва. Дебъгва се последния начин. Вземаме си, отиваме там, където искаме да проверим какво се случва точно на реда, който искаме. Аз искам да почна от цикъла. Слагам си една червена точка тук и натискате F10. В момента само да проверя дали това не е същия бутон, с който спирам да записвам. И да, точно същия бутон е, така че не мога да си позволя да натисна F10 в момента. Ще трябва да го направя ръчно. Така, Start Debugging F5, да, и оттам може. Така, обаче с F10 после трябва да вървя поред. Много интересно да се получават нещата. Edit, Paste. Така. Debug. Continue. Stop debugging. Да пробваме с F11. Да. Много добре. Ако позицията така, имаме, нека първо проверим какво се е случило тук. Дали са и някакво число. Също това, което трябваше да направим, е да започнем да дебъгваме от малко по-рано, може би от началото на този лаут цикъл. Затова това ще го спрем. И Ctrl F5 още веднъж. Предполагам, че мисля в момента. Така. Само, че само F5 ни трябва. Така. Edit, Paste, Enter. Така. И F11. И започваме да си четем нещата поред. Така, първо имаме някакво число, което първоначално мисля, че имаше една девятка накрая. Нека да проверим. Да, той е махнал последната цифра, точно както трябваше. Позицията ни е 0. Продукт, нали, 1. Всъщност, една от големите грешки, която аз виждам тук е, че първо тези неща, нали, изобщо не трябва да са в този цикъл, те трябва да са точно отвънка. Така че първо оправям тая грешка, понеже ако не оправя нея, няма да разбера дори какви са останалите. Така че ето виждате как с дебъгването, с помощта на дебъгера, колко много неща и грешки открихме. Така, като сумата и сумата, мисля, че трябва да си е вътре. Според мен. Ето така. Позицията също трябва да е вътре. Ето така. Нека да пробваме пак с Ctrl F5. Не е така. Вземаме си числото. Ще се в конзолата. Оп. И пак заби някъде. И сега същата процедура. Започваме да си дебъгваме. Така. F5. Paste. И почваме ред по ред.
да четем какво се случва. Имаме някаква позиция, която задаваме да е 0, имаме сума, която е 0. Така, започва тук да Аха. И това, което пропуснахме е, че всъщност това трябва да е вътре. Това е първата ни стъпка, която правим. Така че тя е първото нещо. Излизаме отново дебъгера и пробваме отново. Копираме с числото и пускаме, пак за B, пак пробваме. Wow. Ето виждате колко по-лесно кода се изчиства. Тези грешки, ако не бях в режим дебъг, може би нямаше да ги видя, понякога може да се занимавате и с часове. Така че дебъгър е нещо много полезно, научете се да го използвате, той е вашия най-голям приятел в програмирането. Така, F5. Paste. И почваме пак. Така, влизаме в цикъла, числото, режи последната цифра, даваме си position, даваме си сума, така, и влизаме и започваме да изчисляваме. Влизаме и започваме да изчисляваме. Да изчисляваме нещата. Така, сумата стана 1. Прескочи едното, сега ще влезе пак. Пак прескочи едното, сега ще влезе пак. И така, докато не изреди всички цифри на четна позиция. Така, прескочи това. И това, което се случва е, че аз пак намерих още една грешка, докато обикалях и гледахме какво се случва. Нека първо си форматираме това, за да стане малко по-ясно. Махаме си дебъгера, махаме това и това, грешката, която намерих е, че продукт, това, което е тук, ние никъде всъщност не го събираме. И тук и това всъщност трябваше да направим продукт умножено с сумата, текущата сума. Нека все пак да видим дали този така пък ще проработи. Ctrl F5. Paste. Пак не работи. Така се решават тези задачи. Голяма част от тях се решават по този начин. Няма нищо страшно, не трябва да се плашите. Просто трябва да си мислите и да свикнете да работи с дебъгера. Paste. Така. И почваме пак. Така. Зачистили сме числото, последната цифра. Започваме да си обикаляме. Ще проверим дали сумата е правилна първо. Е това, което ще видим, да видим до кое символ сме стигнали. До четворката сме стигнали, значи на половината сме в момента. Така. Къде сме стигнали? До осмицата, значи сме си накрая. Трябва да внимаваме да не прескочим. Така. Сумата е 16. Нека проверим дали наистина е така. Само, че това не е от примера. Така, добре, да речем, че 1 по 3 е 3, 3 по 5, 15, само, че ние ги събираме. 4, 9, 16. 16 и да, тази цифра я изрязахме, така че ние няма точно правилно си е. Така че с продукта в случая наистина е 16. Нека проверим какво се случва от тук нататък. От тук нататък проверяваме дали числото ни
не е случайно, дължината му не е 0. Нашето не е, така че си продължава работа. Така, отново числото ни се го режем с 1. Така. И си минаваме. И същата процедура. Така, докато числото ни не стане 0. В смисъл, дължината му не стане 0. Така. Това, което ще направим в момента е, че ще пробваме да дебъгнем с по-малко число, което винаги е правилният изход, понеже когато броим с големи числа, не можем да му видим края, така се каже. Така че слагаме си на while и особено когато числото е в примера, това много ще улесни процеса. Така, 1, 2, 3, 4, 5, ние това можем и да си го напишем на ръка. Не е такъв проблем. Така, и започваме с F11 да си вървим ред по ред. Така, махаме последното число, сега числото е 1, 2, 3, 4. Така, има някаква сума, съответно позиция и почваме. Накрая вече сме на 3, сега сме на 4 и накрая продукт трябва да е 4. Да видим дали тук така са изкарали числото. Remove 2, 3, 4, точно така 4 числото. Махаме последната цифра и трябва да стане 12. Други думи, това го прескачаме, махаме, числото става 1, 2, 3 всъщност. Може би сме прескочили стъпка. Ако махнем последната цифра, точно така 4, да, точно така 4, 4, два пъти трябва да получим четворки подред. Прескачаме, този път ще е малко по-кратък процеса, може би сега свършваме, да, и сумата пак беше 4. Продукта беше 16. Така, пак прескачаме, сега вече сме на 1, 2. Тук вече сумата трябва да е само 1. Така. Сумата е 1 и продукта си е отново 16. Сега трябва да махнем и последната. Т.е. вече сме само на 1. То минаваме само през същия процес, само че ще е доста по-кратък. Пак е 1, продукт си остава същия. Така, сега махаме цифра и вече сме на 0. Всъщност, ние изобщо не би трябвало да не влезем тук, но влизаме и всъщност умножаваме по 0 вероятно тук, което е доста интересно и продукт става 0. Това не трябва да се случва и намерихме един много голям солиден бъг, което е страхотно, понеже в момента това нещо, което съм го сложил накрая, това, което ще направим е, че ще го преместим точно след това. След като махнем една цифра. И да видим дали това решава проблема. Ако не, поне знаем къде е проблема ни, което е страхотно. Пак мисли. Има някакъв друг проблем в момента. Предполагам, че някъде се случва, някъде се зануляват и процесът продължава. Така че трябва да видим къде точно се случва това. Ето. Не, няма да го направим по този начин, ще го направим по един друг начин. Ще го направим ето така. Ако
number като string, length е по-малко от 1 или по-скоро е по-голямо от 0, си изпълняваме нещата точно както си ги знаем. Точно как сме си ги писали. Нали. За това дори бихме могли да го сложим в else, но може да си го оставим така. Да видим. 1, 2, 3, 4, 5. Пак мисли нещо. Нека проверим. И на мен започна да ми става интересно чак къде може да е този бък. Така. F5. 1, 2, 3, 4, 5. Случи се много добре, понеже в момента мога на живо да ви покажа какво правим, като има бък. И можете да видите как се случват нещата. Така, числото 1, 2, 3, 4. Number to string, length. Така то си влиза. Позицията, така. Позицията се сменя. Така, продукт е 4, сумата е 4. Точно както трябва. Сега минаваме същия процес. Сумата отново трябва да е 4. Точно не ми е дала. Сумата трябва да е 4 пак. Значи е била 4, щом продукт е 16, значи сумата си е 4 пак. Така, влизаме вътре. Този път май трябва да е 1. Сумата е 1. Продукт си остава 16. Така. Сумата пак е 1. Продукта остава 16. И в момента на истината вече сме на нулата. Тук не би трябвало да влезе. И мисля, че разбрах какъв е проблема. Да. Когато разделим числото на 10, то си остава 0 и всъщност дори тогава дължината му е 1, така че си е пак и по-голямо от 0 и си влиза. Може би трябва да направим така, че самото число трябва да бъде по-голямо от 0. Мисля, че това ще реши проблема. Макар че да погледнем дали нулата е в числата, които могат да са там. Да. Но тя самата сума няма да допринесе. Нулата ще се навлиза на число така иначе. Ще го направим по този начин. И ще проверим. Така. И всъщност числото трябва да е по-голямо от 0. И тук ще го направим като else. Така. Сега вече 1, 2, 3, 4, 5 и ни изписва резултат 2 и 1. Я да видим дали това. Така, final резултат 2 трансформации и число 1. Браво, правилен резултат, но да не се радваме преди да сме пробвали всички останали възможности. Нека пробваме това. 3,9, 3,9. Така, сега остана другата възможност, в която ни изписва само числото. С други думи, трансформации са точно 10. 36100.
И това е правилният отговор. Сега това, което остана е да си я вземем и да си я пробваме програмата. Си я вземем и да си я пробваме в BG Codera. Влизаме си там, където Сади Copper. Така, Submit и 90 точки, някъде ни би на Time Limit. Би на Time Limit, вероятно, заради ето това. Аз ще го направя на int. Мисля си, че няма да има проблем. Заради това. И да погледнем. Submit. Има някакво време, което трябва да изчакаме. Така. И изтече времето и си копираме и ресетваме и получихме 100 точки. Така. Получихме задача трета. Така че другата задача се решава по абсолютно същия начин. Само просто числата са различни.